дава шанс. Същото в пълна сила. Да получи и да състезателите му, за да се... Това изглежда като добра атака. Тони Иванов извежда Георги Бабалиев. Още веднъж тук много важна реплика към решението. Горна Оряховица своята среща. Малко повече спокойствие за Вихрен още веднъж. Свой съотборник и това сложи край на атаката. За Пешов.